За да пребори кризата с недостига на млади медицински кадри, областната болница в Пазарджик прави нещо иновативно. За първи път ръководството на лечебното заведение решава да отпусне 10 стипендии на студенти от професионално направление здравни грижи. Идеята е да привличаме млади специалисти, да ги задържаме, тъй като ние сме болница, която се конкурира на територията на област Пазарджик с 12 лечебни заведения. Имаме около 50 свободни щата за профила специалисти по здравни грижи. Андриана Пешлова е сред студентите, които ще получат стипендия от МБАЛ Пазарджик. Младото момиче вече има едно висше образование, а медицината винаги е била нейна мечта. Първото ми образование е еколог и биотехнолог. И тук идва голямата трудност, защото когато имаш едно висше образование, реално нямаш право на държавна поръчка и трябва да си задължително платено обучение, което е страшно трудно и вместо да е поощрено, реално ни санкционират. Медицината ми е страст, просто от много мъничка обичам медицинската професия, обичам да помагам на хората, изпадала съм в доста ситуации, на които е трябвало да помогна. Правя го без да се замисля. И просто е призвание. Усещам го отвътре. Подкрепата, която ще получи от болницата за 4-те години от обучението, е добре дошла за Андриана. Програмата смятам, че е една възможност за младите хора, тъй като ние сме доста ощетявани напоследък и това, че ни гарантират работна среда и мигновено развитие в професията, още в момента, в който си получиш дипломата, смятам, че е много добро като развитие и мисля, че ще си подпомогна до известна степен и образованието чрез тази стипендия. В момента Андриана Пешлова работи като болногледач в отделението по хемодиализа. След като завърши, е категорична, че ще остане в родния Пазарджик да практикува. Задължително ще се върна в Пазарджик. Тук е моя град и аз искам да допринеса за неговото развитие и смятам, че медицинската сестра има отговорност и към народа, не само към пациентите, но като цяло, защото медицинската сестра професията и не е само в болничната среда, тя е извън нея. Тази програма ще подпомогне работата на отделенията в болницата, смята още директорът доктор Красимир Темнилов. Ние си поставяме цели не само да дигаме заплатите. В един момент искаме да дигнем заплати, но няма кой да дойде. Затова смисъл е да привличаме и да стимулираме младите хора от Пазарджик или от Пазарджишка област да отиват да учат, да изкарат практическото си обучение в нашата болница. Ако им хареса, да останат. Естествено, ще бъдат ангажирани с договор за следващите 4 години, след като завършат обучението си, да останат да работят в нашето лечебно заведение, като им посигурим съответния щат. Студентите, които могат да се възползват от финансовата подкрепа, трябва да имат и добър успех. Условията за кандидатстване по нашата стипендианска програма за специалисти по здравни грижи са кандидатите да бъдат записани за редовна форма на обучение за професионалисти по здравни грижи, също така да бъдат на възраст до 40 години и съответно има изискване и за успех. Всичко това е публикувано на интернет страницата на лечебното заведение и смятаме, че това ще бъде един много добър пример за всички лечебни заведения, както и на национално ниво. Нещо, което да направим за особено младите специалисти по здравни грижи. А те могат да се възползват от програмата, която МБАЛ Пазарджик осигурява, като кандидатстват до края на месец октомври.